Свети Омар е на байното поле. Някой казва вода. Когато Омар се кани да му подаде водата в бутилката си, някой друг казва вода, какво казва първият човек? О, Омар, не на мен, какво? Дай на него. Когато се кани да го даде на втория човек, какво става? Някой друг казва вода. О, Омар, не на мен, какво? Дай на него. Сега първият има ли нужда от вода? Но кого предпочита? Брат си. Вторият също има ли нужда от вода? Да. Но кого предпочита третият? Точно достига третия, но той става мъченик. Връща се при втория, той също е мъченик. Връща се към първия, станал мъченик. Искам да кажа, каква любов изпитват един към друг? Любовта е толкова висока, че те могат да се жертват един за друг. Скъпи братя и сестри, да обичаш в името на Аллах означава да обичаш без да очакваш нещо в земяна. Няма условие, ако той носи това облекло, аз ще го обичам. Ако използва тази обувка, ще го обичам. Ако той говори така, ще го обичам. Винаги ли е условна любовта, нищо подобно. Какво правят те само? Те обичат в името на Аллах и наистина ли тази любов е в сърцата им? Да.